Моето хоби е да вися по полицейските управления и да подавам жалби, защото много обичат да ме нападат наркозависими и да се пробват да ме убират. Хващали сме значи единия два пъти и още двама различни така другарчета и сме ги предавали на полицията. Полицията ги задържа 24, 48, 72 часа. 72 часа, когато е рецидив вече. И ги пускат поради липса на доказателства. Много странно, че ми изчезват записи от охранителни камери. Много. Сега не знам. Качил съм доста в YouTube. И съм си ги пуснал за гледане към охранителната компания, която ме охранява. Соцсила се казва. Много странно, че аз ги предавам в диск с протокол за предаване, свалям ги и не стигат до съда, разбирате ли? И наркомана, който ме обира, го пускат. И какво се случва, разбирате ли? Да не съм се ядосал, наркомана, който ме обираше редовно, аз вчера направих едно клипче, Лозан Николаев Тонев, който е заснет на мои охранителни камери, как ме обира по време на отпуска от затвора, починал на 22 юни миналата година. И имам уверение от прокурор и от полицаи, те си били отдъхнали, аз да си отдъхна, защото Господ си знае работата, разбирате ли? И аз казвам да спра да ги кълна, да ги приказвам и т.н. Аз казвам следното, обаче имам едно предложение. Хрисимите полицаи, дето знаят за далаверите в полицията и за корупцията и т.н., дето са ги мачкали и били, да изкарат по един курс в семинарията, уволняваме всички, събаряме районното, част от сградата се продава, за да се построи жилищна кооперация и до тая сграда да построим една църква. Събаряме всичките райони, а и на място на районна прокуратура също. И на съда и т.н. И отиваме, тук в църквата аз познавам хората, отивате за здраве, да пуснат едни молитви за решаване на проблем с престъпността, един поп-прокурор да се моли. Вместо да плащаме 200 заплати, ще плащаме само една. А ако са много, нали, така, постъпленията на бележките, ще ги направим и на три смени. Три попа прокурора и три попа полицая, примерно. И да се молят на Господ. Че стоят си там, спестяваме пари от патрулки да купуваме, спестяваме пари от гориво, спестяваме пари от патлаци, оръжие, униформи и т.н. С по едно расо, може да оставим една фуражка с такова, с герба там на републиката и да пише на фуражката МВР. Или, примерно, в прокуратурата да пише на калимяката да пише поп районен прокурор. Само по един, разбирате ли? Пестим пари и, защото те казват, нали, Господ си върши работа. Те не си я вършат, но Господ я върши. Аз съм съгласен, че Господ си я върши, но след като няма да работят, напускат и спестяваме разходи. Ще спестим милиарди на бюджета. Милиарди.